Това си беше нашия аристократ в предаването. Човек, който е на много високо ниво, който се държи много мило и любезно с всеки един от нас. Може би като клише звучи, обаче наистина най-големите се държат най-спокойно и без никакви претенции, без никакви винаги усмихната. За мен най-голямата награда беше, че бяхме в един отбор заедно и танцувахме танца Gangnam Style. Мисля, че това всъщност беше истинският танц на седмицата тогава. Този екип, Глория, Светлю, уникален човек Светлю, просто двамата страхотен тандем. И ще ни липсват много, но то така раздява, то също е едно предаване в крайна сметка. Тя си има всичко, какво да й пожелая? Здраве, не знам, още повече хора да се учат от нея. Че ни липсва Глория. Да, определено. Тя е много шармантна дама. Има страхотно чувство за хумор. Пожелаваме и да бъде победител, каквато е. Глория е един победител. Това, че си е тръгнала от Dancing Stars, нищо не означава. Тя продължава да бъде победител в живота и на сцената. Аз Глория толкова много харесвам и просто видях в нея един изключително силен дух, едно постоянство, което винаги ми е било за пример, страхотно отношение към екипа и към всички, които участват. Наистина страхотна жена. Много добре се справяше според мен с хореографите и смятам, че можеше още да продължи напред. Това е една успяла жена, която успяла да се задържи толкова години. Тя е пример за мен, аз какво мога да кажа, освен Евала за всичко.